На вечерието на третите в света избори по брой на гласуващите, традиционните елити удариха най-големия си конкурент – националистическите сили. Либералната пропаганда използва старо оръжие – набеждаването във връзки с Русия. Пресният скандал с лидера на австрийската партия на свободата Хайнц Кристиан Штрахе, който натопен Топенче е преговарял за субсидиране на партията си с пари от Русия, е само върха на планината от примери, в които Русия е използвана за плашило от либералната пропаганда. Скандалите покрай Штрахе, Матео Салвини, Марин Люпен и Виктор Орбан набедиха Москва, че финансира националистическите партии в Европа. Безпредседентният възход на националната идея, която пробиста туквото на традиционните партии, бе блокирана в навечерието на Евроизбори 2019 с серия компромати. Националистическите партии Лига Италия, Альтернатива за Германия, Фидес и Обик в Унгария, Националното движение на Люпен във Франция, Партията на свободата в Австрия и Атака в България бяха набедени, че поддържат тесни връзки с Русия. Днес партиите от Статуквото, чиято власт е силно разклатена от най-големия си конкурент, европейските националисти, отново плашат с Русия. Този път въргат с партиен билет са унези, които искат отмяна на санкциите срещу Русия и работят за подобряване на търговско-економическите отношения с Москва. Откъсването на европейските държави от традиционните им връзки с Русия е стратегическа цел, родена от Вът Атлантика. Да се търси дългата ръка на Кремъл във вътрешните европейски дела е познат сценарий от времето на студената война, разработен от мозъчните тръстове, които съветват администрацията във Вашингтон. Доктрината Труман още през 1947 година плаши света с булшевизация, ако просъветски партии вземат властта в Гърция и Турция. В Съединените щати макартизмът се разправя си на комислищите, наричайки ги агенти на Москва. През 1957 следващият президент на САЩ Дуайт Айзенхауър, подготвя доктрина за економическо подпомагане на страните от Близкия изток. Доктрината Айзенхауър има за цел да блокира всички двустранни отношения на Съветска Русия в региона. Един неуспешен американски десант за сваляне на правителството в Куба през 1961 година остава без обществен отзвук, докато помощта на Хрущов за Фидел Кастро е представена като заплаха за мира по целия свят. Президентът, с чието мълчаливо съгласие се провежда операцията на ЦРУ за сваляне на правителството в Куба, в публична реч пред студенти, обявява доктрината си за мир, а СССР отново е сатанизиран, че подпомага с уражие Куба. През 60-те и 70-те години Съединените щати обвиняват просоветските партии в Европа, че са финансирани от Кремл. Антируската риторика, представена като заплаха за мира, ескалира при Роналд Трейган, който нарича най-голямата славянска страна Империя на злото. В навечерието на избори 2019 бяха извадени компромати срещу националистите, заради опитите им да възстановят традиционните връзки между Европа и Русия. Една победа за националистите на тези избори не значи само сваляне на европейските санкции срещу Русия. Победа за националистите в Европа ще постави началото на края на евроинтеграцията и на властта на традиционните елити, които държат Европа в периферията на Съединените щати и далече от Русия.